Добър ден! Добре дошли на вашия частен оглед на имот, който вярваме може да ви свърши добра работа, в който може да създадете добри спомени. Почваме директно. Това е холът с една голяма тераса. Както виждате, бих казал, доста добро състояние. Естествено, има нужда малко от освежаване. Но като квадратура виждате добро пространство. Тук веднага може да видите първият голям балкон с доста прекрасна гледка и чиста визия към новата арена Русе и бъдещия търговски център. Нека продължим, за да добите по-добра представа. Влизаме направо към кухнята, към която има преход от хола. Надявам се, това видео ще ви даде една добра представа горе-долу за размерите. Естествено, бъдете свободни да се свържете с нас, да дойдете на място, да видите опцията за един хубав ваш нов дом. Естествено, както вярваме, осъзнавате, че цената за такъв голям имот рефлектира, има нужда от ремонт, но опциите за креативност и добро развитие са доста добри. Продължаваме. Тук в дясно ще влезем в големият спален сектор или първата спалня, да го кажем по-простичко, която също има доста голям балкон с доста добри опции за остъкляване, отново прекрасната гледка, естествено след като се сложат нови дограми, визия към арена Русе и околността. Отново друг поглед към първата спалня. Таванът е в прекрасно състояние. Естествено малко рефрешинг е необходим. Естествено тези гардероби, неща могат да се махнат. Прекрасен паркет в изключително добро запазено състояние. Продължаваме към втората спалня. Както виждате, по-мъничка, но също има балконче, макар и по-малко. Поглед към Ангел Кънчев в улицата, дори в дъното може да видите и съдът. Както виждате, буквално този апартамент е няма 5, максимум 10 минутки, спокойна разходка. Говорим за перфектен център. Естествено, много опции за рефърбишмент и разширяване. Особено в тези скрити терени. Да, това са стари шкафове, но естествено чувствайте се свободни, решите ли, че това е вашия дом, да правите каквото пожелаете. Нека ви дадем един бърз поглед и към коридорът. Това е гледката от втората спалня в дъното. Както виждате, първата по-голяма е в ляво. Имаме естествено банята. Добър размер, естествено опция за развитие, рефърбишмент. И отново, второто вляво е кухнята. Ето отново да видите един добър поглед. Отново повтарям. Естествено, имате първата опция за хубав оглед. Правим това видео за вас, просто за да добиете една добра представа и живот и здраве, когато решите, че това е ваша добра опция за нов дом, да дойдете и да видите детайлите лично. Банята, извинете, тоалетната, дясно, след банята, каквото може да се очаква. Малко помещение. И отново, само за да добиете пълна представа, в дясно големият хол. Това е от нас. За въпроси и оговорения за личен оглед, моля свържете се с вашия агент, към когото виждате тая обява и ще се радваме да ви услужим. Благодаря ви и желаем прекрасен ден и успех в търсенето на вашия добър дом. Всичко добро! Чао!